О, този е много добре засилен, е с много тежка кола, внимай. Ау! Уау! Няма шанс! Бягай напред! Няма шанс! Мале, мале! Мале, мале! Мале! Чакай нас, чакай! Ще дойда да си начеша... Красата се нова фъка и щях да умра. Човек, днес правя най-великите сейфове на света, разбираш ли? Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем GTA 5 трансформиращо сумо, като това е един от най-великите епизоди, които съм правил. Сложил съм ви няколко епични момента в началото, но до края на видеото има още толкова такива, така че изгледайте го до края. Разбира се, ако желаете още на тази поредица, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане. Само че Исус е от моят отбор. Това не ми харесва. Той ще ме пази. Или ще ме... Или ще има жертвоприношение. Или ще те сгази. Така, давайте да сменим картинга. Охо, добре, това е добра кола за начало. Трябва да я сменя по някакъв. Аз съм с кометка. Рико! Окей, той е по-тежък от мен. Махни се. Умри! Печелиш, братле, с по-добра кола. Мале, двама жълти ме тарашат. Аз се качвам нагоре. А те, не той, ако ме! Вай! Не, бой! Как оцелях? Предсакаш скопчето. Как оцелях само? Той е тежък. Той е много тежък. Махам се от него. Трябва да сменя колата. Трябва да сменя това нещо. Може да е супер кола, но го тарашат като... Опа. Леле, мотор взех. Стига, бе. Брат. Кой ти направи душичката? Не съм убил никой, защото съм с лоши превозни средства. Тука горе някаква... Ай, сега умрях. Водица. Иди, какво направи? Убих някакъв без да искам. Бате, не ми казай, че убих човек с мотора! Умря ли? Оцелява. Да, с мотор съм. Его моториста! Кой е зад мене? Аз ще сменя колата обаче. Мале... Не, ще ме убия моя, махни се и трябва да сменя колата, пич. Аз почти умрях, обаче трябва ми репер. На един удар съм. Аз тръгвам след тебе, защото нямам накъде да бъде хората. Абей! Изрод, разкарай се от мен! Съжалявам, Исус, не е тук да те спаси. Да, за жалост. Колата ми ще гръмне! Върни! Fair play! Ето репер! Добре. Няма да стане. Взимам репера. Така. И аз виждам репер, отивам да сменя и да си поправя колата. Така да е. О, не, тук пред мен има някакъв. Отивам за ето този там сладур синия. Мале, ние сме толкова много червени. Брат, ми издасилете го! Помощ! А това е монстра. Мързи! Издасилете го! А така! Зади, защо ме спря? Защо? Аз не те убих! Аз не съм те убил, друг те уби! Не, ти ми попречи! Еми, Мале, мале! Той ми може смяна пред мен, може да се мале, спасил! Мале! Мале! Чакай нас, чакай! Вай, човек, Исус ми носи късмет! Той ме спаси! Буквално! Обаче Исуса наистина ги кърти. Идвам към него. Тук има смяна. Ох, давай, Исусе! Вземи му не живота! Знаеш какво? Ще се махна от този автомобил. Да, кой е Букук сменил. Да. Оле, да, Букук на друг. Да, беше сменил по-добре. Един зелен е зад мен. Този зеления е мега мощен. Знам, чакай. Да, мъртъв си. Няма. Вече неговия го блокира, сега няма да мога да те хване на време. Аз ще се махна обаче, ето така. Нали знаеш, че той мога да направи същото и напал до... О, не, той се му уби! Трансформ? Слава работа. Стига, бе, брат! Дай ми нещо тежко! Аз съм само с посредствени автомобили. Той е жълтия. Удариха го, защото се засили към мене. А, така. Добре, не съм убил никой. Но бейтнах наистина много хора. А тия пред мене ме притесняват. Смяна, бързо! Това е последната... Ганг, Борито. Супер. Ще съм с Борито за финала. И сме срещу двама жълти. Които са тежки и дебели. Мъртви. Да, мъртви сме, виж го. Знаеш какво, ще се опитам да го засека тоя.
А сега ли започва с сферата или какво? Много голяма грешка направи тук, що. Чакай, да, чакай. Започва, влез вътре, те умряха всичките. Той няма да успее да влезе на време. Ей, успя. Избъскаме! Няма, много е тежък, аз съм сборител. Тежък камион, той се спря след като те блъсна. Ванчето по принцип е мега леко. Аз съм с Мазерати. Кой цвят беше в общите, забравя. Моля ти се, моля ти се, дай нещо яко. Оп, смяна. Зион, брат, Зион. Знаеш какво? Ще сляза да се шибам. Казах синьо. А. Всъщност... Не знам, аз с Фокс автоматично не! Този си там АФК... Моля, са жив! Раздвижи се. Сблъскахме долу. Този ще трябва да го изшибам. Мале! Умря наш! Вай, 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 вай! Оцелях! А, тук има някакъв дебел. Трябва ми смяна, трябва ми смяна, трябва ми смяна. Помощ! Аре, аре, умри бе! Убих някой звезди, искам, не знам как. Зорусо, е това е. Урума! Някъде с монстър трък. А, Василе, Василе, мърди се. Ван, който е наш. Вие ще почне направена техника. Чакай, че на мене какво ми направиха току-що. Бизона не звучи като готино нещо. Трябва ми репеер спешно. Как се стига до там? Добре. Не, наше как съм уби. А, добре, убих моя без да искам. Имам едно убийство и тук някакъв идва за мен. Мръдни се, бе! Наш! Знаеш какво ще направя? Фокс, моля те, помогни ми. Той е българин. Как? Къде си? Какво сега ще дебнеш ли? Някъв в тунела съм. Аз съм Адер, аз съм Адер. Брат, защо ме дебнеш? Адер е много добре. Идвам и аз в тунел. А така, ай сега! Да те видим! Аре, разкарай се, защо да дебнеш? Готино ли ти е? Готино ли ти е да ме дебнеш? Аз видях ти рисок. Какво? Имаше някаква синя платформа, където просто ми даваше спид настрани. Спид настрани. Да. Трябва да взема нещо по-тежко обаче. От нашите съм само аз, моля! Моля! Е край. Аз умрях май. Не. Вай, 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 вай. А! Този мога да го убия! С демидж! Отново вярвам в цените. Можеш да го убиеш с... Да, готово, готово, готово. Убих го. Сега ще гръмне. Хей, чао, чао, приятел. Готово. На Q-Strix съм. Няма никой зад мен. Там обаче са много сини. Тук е малко по-цветничко. Един син замина. Добре. Разчитам на жълтите да ми помогнат. Не, разчитай твърде. Да, разчитай, разчитай. А, така, ела под мене. Не, не успях. Мисля, че умря. А, добър. Аз или той? Ти. Сега ще видим. Не, Фокс. Ела, ела. Ей, сега ще видиш. Отиди, уби и обърна тя. Е, вече не е обърнат. Еми нищо, пак да го убия. Идва за тебе от моите. Ела бе, Суадур. Кеш, не го убивай! Той Рост, падна е сам! Какво викаш, монстър? Ай, умря. Кеш, ми как си мислиш, че Зоросто е много добро? Еми не е много добро, ама... Е, това, нето идва са гада, другия жълтото е по-добро от Зоросто. Знам, умитам се. Смяна ми трябва. Наби... Това ма е тежко. Не, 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 много е зле. Като Buffalo е. Оу. То прилича на Buffalo. Това е... Ти си смърт. Добре, аз съм много смърт. Този не те гони! Знаеш какво? Нямам време за трансформ! Много не, лошо. О, този е много добре засилен и с много тежка кола. Внимай. Ау! Уау! Мисля, че се задушиш! Бягай напред! Няма шанс! Ома как, оцелява? Нямам време, нямам време! Това беше най-бруталното оцеляване, което съм виждал някога на сума. Нямам време, трябва да стигна до зоната! Бутни го, браво! Няма шанс, 13 секунди. Нищо, нищо, нищо. Много добре стана това. Не знам как оцеля. Не! Заслужавам да го спечеля! Не, брат! Няма да стигна! Няма да стигне сега... А не, чакай, не. Стигна! Пада! Той пада! Не, имаше един в зоната с жълто. Да, човек, това беше най-бруталният рунтейлър! Аз си нямам представя по кой закон на физиката ти се задържа. Майко мила! Чай да пусна климатика. И не мога да повярвам, че снимам, защото обикновено такива неща не са заснети. О, давай, ей, ще да се хвърля! Ми чудесно, аз знаеш колко път съм го правил този номер, като не гледам. А, така, щупете всички кашони. Лимузина, лимузина, лимузина. Аз съм с пати. Бързо да се разкарам от тук, че... Ще се шибам с другите мотористи. Аз...
Само не се чува и други мотористи. О, не, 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 чакай, не, не. Това беше... Въй, щях да убия нашия мотор! Аз... В момента се качих най-горе, смяна всеки момент. Получавам. Вече ми е заредила, отивам да сменивам. Ретин, МК2, това добро ли? Не. Чакай да те видя да те... Райдън ли бе? Приму! Приму, брат! Не, чакай да видя, Фокс. Мога намеря, брат. Не, сега умрях. Ти умря ли, бустър? Срещу джугуляр съм. А, издържах 5 секунди и умрях. Въй! Добре, сейвнах. Как? Някакво се завъртях. Бях с лимузина, Фокс. Махам се от тука. Махам се от тука. Това ми изглежда като добро. Не се чак се умира, аз успях гаунтлет, хелфайер. Да, окей, окей, добре. Не, аз сменям вече. Само кажи кой да убия. Трябва да помогна. Кажи ми кой да убия. Този бялата полицейска надясно. Махай се от нашия, бе! Ох, целях. Е, там има една бяла полицейска, тя е много лесна. Е, ама там ще сменя. Ма, Фокс, I need help! Къде си? А, виждам. Можеш да минеш, ако се засилиш достатъчно, Фокс. Така. Так, между дупките. Чакай, сега ще помогна. Оу! Фокъра, кара, получи, бягай, Фокс, бягай, това ще размаже. Помощ! Okay. А, следващи ми като твой проблем, знаеш ли? Той го убива, това беше Васил, дето го гледаш как убира. Да, знам. Аааа! Фокс, помогни му, помогни му, помогни му. Махам се, махам се! Не, бе, това си съм уби. Фокс е какво... Не съм играл сумо прекалено много. Не съм играл сумо... Коронавирусът е виновен. Да, да, оправдавай се. Desert Raid... Desert Raid, контри Каракара, Васил, остани с това до края. Дали бе? Да. Не знам колко ще е из контри. Ако го удръш с предница, понеже ти е много квадратна предницата, е много лесно да го удръш, каракарчо. Е, сега ще видим. Ето, трябва да го убия. Абе, удри го, удри го. Сега ти е момент. Оп! Не, той ще севне май. Да, уби го, уби го, уби го, май ще падне. Е, не падна право. Давай, браво, жълтия, браво, жълтия го довърши. Няма каракара. Ай, сега ще сменим ето тук. Защото Desert Raid, ако си срещу супер, ти е ужасен. Да, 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 трябва ми репер обаче. Аааа, стига бе. Правя... О, не! Той вече беше размазан и не можеше да... Да, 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 да. Той ако ме беше ударил, можеше да се взриви. Бягай, бягай, бягай. Кой идва? Добре, не идва за теб. 46 секунди трябва да смениш задължително. Знам, ето, имам смяна. Двама от нашите, един червен... Не, бе, брат! Трихолка, ето да е най-великия късмет. Той, можеш ли да качиш въобще е това? Не знам, и чакай! Ще застана на смяната просто и ще чакам! Мъртъв си, видях, ентатито те видя. Да, да, но надявам се да има смяна. Има, има, да, сон не дойде. Стресна ги. Моля ти се! Не, ти, защо е, брат, добре! Кажи ми как да спечеля, какво да направя, гери какво ми дава! Никой не е казал, че трябва да печелиш. Наша се самоуби. А, оцеля. И получи. А, не, умря, умря. Разглоби се, маняка. Направи Фокса тактики. Какво? Край. Съм го убива се на смяна. Аз съм с мотор. Еми, ще падна върху тях и ще се надявам да спечеля. Ако има нещо с ремарке, мога му скочиш в ремаркето и да стоиш там. Дали? Оп, оп. Аз ще изчакам те да се изпошибат. Влезвам в битката с тях. Какво ще направя да ги изгамиш? Ако ми върже, той падна някакво. Той падна сам. Падна по таван, май неговия ще го убие. А не, не го убие. Помогна му да се изправи. Просто ще отскочиш от капака на някой. Здравейте! О? Едно в едно! Едно. Няма шанс, няма шанс. Не си мисли. Не си мисли глупости. Реално няма как да го бутне. Реално да, мога да се върти обаче. И какво като се върти? Това е въпрос. Ако се качиш върху него и някак си останеш там. Не! Няма, изстрела, бе! Нямаше, нямаше друг вариант това си. Брат, моя си ман късмет! Просто е! Цъкни капсулок, просто и движи. Ти си с бързо колело, ще заживееш. Аре бе, колело, тръгвай! Е, има ли много бавно колело? Мале, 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 мале. Аз съм даже на късир. Аз бях тук не лучо, бях с най-бавното колело в играта. Взех какво ми даде? Чура Ар. Буклук! Пълен буклук ми даде. А не ми харесва. Ще дойда да си начеша... Красата се нуафа къй, щях да умра. Човек! А, мотор! А, днес правя най-великите сейфове на света, разбираш ли? Аз от както Фокса в не мога да направя един. Защо колелото как нямам представа как оцелях. Той се хвали сам. Той с колелото се хвали сам пред мене. Фокс, какво да направя, за да направя един? Фоксимус! О, между това, когато където взех, е доста добра. Да. Оп, убиха им, така. Чакай, че ще се самоубия, брат. Оп, убих втория, бе, каква е тази год кола, бе? Коя не да видим? Качура Ар. Това е добро. И там гори, ма някакви, отивам да ги шибам.
Ама няма го сменям. Не, не, не го сменяш. Зависи какво го карат другите. Това са наши. Монстър, има ли някой? Не, бутай големите, моля да се остива да си учи. Да, размажа. Фоксче! Не, се... Леле, защо завивам сам, бе? Той е с Кейт Фокс, не се притеснявай. Той дори не може да те допре. Ахаха, ама допра ли го ще види той? Няма да можеш, той е доста бърза кола. Аз след тук ще се шибам с един голям. Ела ми! Шибане на Титаника. Това, дали няма много лесно. Дали няма го пребия? Айде долу. Спри го това, спри го това. Не, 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 няма го спирам. Бий се с него, бий се с него. Аааа! Защо? Смачкай го! Не, помогни ми! Моля се, моля се, моля се, се помоси се! Аре, живей, бе, мишка! Окс, отивай за поправка моменталически. Къде, къде има пороки? Търси гайде. Ей го! Има пороки, бе? Ще ти кажа, като се спаунат. Але, аз сега ще умра. Брат, бия се срещу супер кола. Какво? Като си смениш колата не се поправя. Какво бе? А за тебе, Фокс, за тебе има. Няма ли да се откажеш? Вие ще гадиш. Ела, зелен. Аз ще остана с 100 кейда до край, не ме интересува. Въобще, обещавам, няма да убивам. Кой бе? Засилил съм се. Паде, той се телепортира на куче, бе. Монстре, целта ми е да съм жив, разбираш ли? Вече обиш трима човека. Не, не, това е учи си биеш. Фокс, посмей. Абе, карай, карай ти за него, завърти го, Фокс. Бързо. Е, зелени отива. Ето, те ще го убият. Няма да го убият, трябваше ми ти си спотеш, когато стане. Абе, къде е това? Айде, умяхте. Три. Не го, Васил, бъсни Васил, бъсни Васил да не влезе. Джи-джи. Айде, мои сте сме дори. Мои сте. Ама аз си мислих, че това е в средата и отивах. Ще умреш, аз съм твоят ад. Е, аз видях кръг, видях човек кръг. Аз съм твоя кошмар! Бах ти мизерника, лад. Бах ти мизерник. Аз мислих, че кръгът е в средата, затова не отивах на там. Let's go! Не осъзнах къде е. Let's go! О, мъкни. Еги, ето кашметлията. Айде, let's go! Аз съм посинен преди да сме почнали, чудно. Как така си посинен? А, леле, ще я си някой ме е разбил. А, да, аз между имам доста готин мотор. Той е много бърз. Стига бе, стига бе, защо ми дава такива глупуци? Аз ще... Аз не знам ти какво правиш. Попка, здравей. Как умрях? Вай. Валих се отгоре и ударих това. Кеглата. Няма да коментирам. Аз трябва да сменя спешно, че... Ето така. А! Ей, сега ще ви боли! Не искам да ме боли. Само трябва... да се пазя, разбира се. Бързо и голямо нещо съм. Вой, добре. Убих един. Абе, ама е да му оставите, а! Той иска да се взриви в мен. Готово, взриви се. Минуй ще ви направи. Защо всички идва за мен? Боже, господи! Човек, аз не виждам. Просто блъскам. Давайте да убием Робърт. Чакай, наш, не ме блъскай! Добри ден, добри ден. Вой. Бой. Лагай! Аз съм отрепан ли, бе, добре. Не успях да го изкарам, но... бая го нашибах. Гери, какво става? Ние сме трима гиганта, човек! Три автобуса! И още нещичко. Той я падне. Къде си? Буквално е най-хубавия камион. Бърз, тежък, мачка всичко, разбираш ли? И не си карал другите камиони наши. Да, какво правиш, бе? Брат, какъв ти е проблема, бе? Не си този бот, за да го убиеш. Леле, къде отиде този, бе? А, той умря? What? Пича се е бала с тебе. Буквално този автобус се е долепил до тебе. Ами аз го пазя, защото него го завъртват. И си като два кита, дето... Вот! Не бе, не убивай нашия, бе! Къде е, вашия? Не бе, наш, какво правиш? Това автобус просто пречи. Леле! Това са сили толкова стока, тежко нещо ни не те бъде. Брат, аз съм... някаква машина за убиване просто, разбираш ли? Не си... Ма не, тия ще се. Сега като ще влезе някой по тебе. Те влязоха и умря! Уби твоя. А не, оцеля. Не дай ми назад, спри! Помогни му. Не го убивай! Добре, махна се.
Има 40 секунди. Дездо подобни на него. Не, то там чака на трансформа мизеника. Няма репер близо обаче. Въпреки че имам хелд, дай. Бонжур. Буквално това ще бъде най-размазващия рунд. Поумря. Не, оцелява. А, не, оцелява, оцелява, секнеш. Някакво много вързало такова. Гледай как всички чакалят за да сменят на нещо голямо. Но аз и това пич просто сме... Той е 4 по 4, а аз съм 6 по 6. Е, буквално малката ти версия. Да. Какво правиш, бе? Ще застана от другата страна. Ето вече имате и малката вече. И той не знае какво иска да направи. Това с мотора се навря. Той се пази. Ние сме като татенца на всички. Ай, тази линейка е мега мощна. Дади хекс, така ще викам вече. Вика, че е мега мощна. Много е мощна. Ще видим. Много е мощна и мега тежка. Ако те удари с засилка, мога да те мръдне доста. Сега ще разберем. На тя май ще умре. Това е на един удар ти остана. Сега трябва да вляза обаче нашия. Линейката почти уби автобуса. Ооо, надушвам победа! Отни линейката. О, не, това ще влезе под мен обаче. Чакай. Давай! Вие сте два титана, вие не сега как ще ги разкарате. Трябва да убиеш твоя. Линейката много те бута. Спокойно, спокойно. Умря линейката, това ми помогна. Зороството направи огромна грешка. Да. Не! Да, нашия трябва да умре. Не пипай. Нашия трябва да умре просто. Няма какво да направя. Ама аз съм много дълъг. Той си. Не може да те мърда. Е, така той не мърде това. Аз съм много дълъг. Двигателят ти е в средата. Не, спри. Аре, бе, брат! Дай малко назад. Тя класът умре. Още малко назад. Аре, бе! Сега класът умре. Yes! Let's go! Мачкай! Патен! Let's go! Това беше бомба просто! Оставай! Окей. Сега ще те изнасиля с нещо друго. Аз моето велире трябва да се сменя. Вирчо! И получи по-лошо. О, аз виждам един Афка, приятел. Той дали не е смърт? Аз се ревам. Афокс, пак някакъв си стигам от тебе. Тежка смърт съм аз. Добре, може да те обърни Фокс, трябва ми помощ. Стигаме пич! Аз така! Благодаря на нашия! Осъде, как си това? Фокс, мога да помогни. Жаден за едно убийство. Как жена ще му бе? Пак ли някакъв убийство ми даде? Добре. Бате, катеря се нагоре и бягам. Аз съм казвам да игра, тази игра. Разбираш, че ще разбия всичко. Остави нашия, бей! Нашия скъпан добър човек. Това нещо, ама нямаше избор. Гаден избор. Така е. Аз си по-умрял кадрулет. Браво. Фрутката е много добър. Леле, какво ми даде? Аз си мокача нищо. Нищо от новите неща не ми се получава, бе, брат. Нищо, просто ме убиват. Аз взех добра кола. Рекуширам от някой дет е мега мощен. Взех добра кола и нашия ме уби. Защото монстър е ти каза да се върна. Ние сме 8! Срещу че... 8 срещу другите 3 комбинирани отбора, пак са 8. Мале, ние ще ви изнасилим този рунд. Ей, какво става? И той е умря. Ама ние наистина просто ви смачкахме. Отивам да гоня и просто... това жълтия. Стратегията на нашите е да убият другите наши. И той е умря. И този умря. Какво им става, бе? А той е криската, браво. Еми остана само един зелен, искам аз да го изнасиля. А! Това беше мега бързо! Не знам колко от вас са останали до края на този епизод и са го изгледали, но мисля, че си заслужаваше. Надявам се да сте се забавлявали и да ви е харесал. Ако е така, чупете лайк бутон, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Чао! И до утре!